Хей, това ли е момчето? Да, това е той. Виж това дете, иска ми се просто да умре. Той е чудовище, стой далече от него. Странно. Защо всички те избягват? Болен ли си или нещо такова? Кой си ти? Йо, аз съм Монки Ди Луфи. Ще бъде готино, ако дойда да хапна с теб. Да, разбира се. Време е за хранене. Не те ли е страх да бъдеш за мен? Защо трябва? Аз съм този, който ще бъде краля на нинджите. Не мога да се страхувам от нищо. Краля на нинджите? Имаш предвид Хокаге? Аз съм Наруто Узумаки и съм този, който ще бъда Хокаге. Добре, продължаваме към следващия отбор. Членовете на екип 7 са Наруто Узумаки, Луфи, да! И Саске Учиха. Всички са Саске. Какво му е страхотното на този човек? Този човек наистина ли е най-силният в нашия випуск? Загубеняци. Ирука сенсей, защо велики нинджа като нас трябва да са в един отбор с него? Саске има най-високия резултат в листа, а ти, Наруто, се справяш най-лошо в селото. А ти, Луфи, ти дори нямаш чакра, просто се разтягаш. Защо закъснява толкова? Това ще му даде добър урок за закъснението. Това е толкова смешно. Идиоти. Той е Джунин. Мислиш ли, че ще попадне в такъв ефтин трик? Този човек наистина ли е Джунин? Първите ми впечатления за вас. Идиот. Господин твърде готин за да е тук и по-голям идиот. Това е лошо. Той се движи толкова бързо. Не мога да направя нищо отвътре. Ако някой го нападне отвън, може би ще успея да го победя. Сега ще ти покажа моята истинска скорост. Това е лошо. Не се притеснявай. Вече сме тук. Много говорите, но тъй като сте тук, ако мога да атакувам от външната страна, това ще бъде лесно. Просто трябва да атакуваме едновременно. Сега имаме шанс, да. Йо, промъкнахме се тук, за да те спасим. Какво има, в беда ли си? Глупаци, защо го направихте? Сега всички сме заклещени тук. Спрете да се играете, подгответе се. Това момче вижда движенията ми. Не мога да го нападна челно. Трябва да използвам догарите на катастрофа. Вие загубеняци, ако можете да си видите израженията. Защо? Вие двамата сте единствените връзки, които създадох, откакто семейството ми почина. Не исках да минавам през това никога повече. Той беше истински шиноби до самия край. Осмеляваш се да нараниш моя другар? Ще те убия. Какво е това усещане? Джуцу пистолет!